Днес в Европа сутрин продължаваме с експерти в студиото в сфера на икономиката и финансите. Мика Зайкова вече е при нас и Георги Вулджев от експертния клуб за икономика и политика. Здравейте и добро утро! Добро утро! Сега кредитните агенции, тяхната реакция, пък и вътрешно-политическата реакция на базата на реакцията на агенциите ни даде повод да ви поканим, за да разберем в крайна сметка какви са едните и какви са другите реалности, защото и Standard & Poor's, и Fitch, и Moody's, които така старателно бяха цитирани от господин премиера, ни попредвижиха малко в таблиците си, в рейтингите. Moody's даже ни нареди от групата на стабилните в групата на положителните, което пък даде съответният повод на управляващите да подчертаят, ще се постарая да цитирам сравнително точно, благоразумната си фискална политика. Какви обаче според вас са реалностите тук вътре? Ами, вижте, агенциите наистина ни подаваха една надежда, с оглед перспективата да влеземе в Европейския съюз, в банковия съюз. Ние сме в Европейския съюз. Извинявайте, в еврозоната, да. В банковия съюз, нали, и което би облегчило, разбира се, финансовата ни политика. Всичко това е добре. Ако погледнем, имаме и ръст на брутния вътрешен продукт, а разбира се, категорично е недостатъчен, за да вървиме напред, т.е. да вървиме към конвергенция. Нали, вие, ако си спомняте, Fitch ни даде 3,3, нали, ръст на брутния вътрешен продукт. Но той е крайно недостатъчен за страна с отворена икономика и състоянието на нашата икономика, защото ако влезеш навътре, ще видиш доста нелицеприятни неща. Нали, давам тази заявка, колегата сигурно също ще каже, защото ако погледнете дори преките чужди инвестиции, които са на половината през тази година за сравнение с миналата година, нали, тяхното разпределение навътре не дава много така надежди за добра перспектива, защото имаме намаление на капиталовите инвестиции, т.е. на капитала в реалния сектор, и има увеличение на дълговите инвестиции, които също са преки инвестиции. Да, така ли е? Да. Така е. Да. Това знаете ли какво? Това е обикновено инвеститорите, когато се страхуват, когато имат проблем, а проблема е световен, защото вървиме към рецесия, нали, проблема е световен, те предпочитат дългови инвестиции, т.е. в облигации, да, със сигурност, акции и така нататък, за да могат лесно да избягат. Докато когато влагаш в основни средства, в капитал, това тогава е далече е по-трудно. Точно така, да. Всичко, което госпожа Зайкова каза, е така. И особено тази бележка накрая за прехвърлянето на инвестициите от дълг, от капитал в дълг, също това е много вярно. И като цяло наличието на по-високи нива на дългови инвестиции така сигнализират за някаква структурна слабост по принцип в икономиката. Икономиката е много по-крехка, когато се разчита много повече на дълг, отколкото на капиталови инвестиции. Но конкретно за рейтинга бих искал да вметна, че всъщност малко се преувеличава важността на тази новина, и особено от господин... Тя неизмеримо се ползва чисто политически. Да, разбира се. Няма как да се господин премиера. Искам да отбележа, че на практика нашия кредитен рейтинг не е променен от времето... Самия рейтинг от времето на НДСВ насам. В смисъл, ние седиме горе-долу на едно ниво в категориите, по кредитните рейтинги. Това, което се промени конкретно в момента, е това, което каза госпожа Зайкова, заради вероятността, че ще влезем в еврозоната, ни се подобри така перспективата за напреде спрямо рейтинговите агенции, в случай, че това се случи. Но факта, че нашия кредитен рейтинг всъщност толкова дълго време, 15 години на практика, е непроменен, при положение, че ние имаме по принцип доста добри финансови фискални показатели през този период, ниски нива на дълг, нямаме си така сериозни проблеми с бюджетни дефицити все още. Фактът, че въпреки това кредитния рейтинг по принцип не се е подобрил за този период, сигнализира, че все още имаме първо структурни проблеми в икономиката, и те от кредитния рейтинг често ги, от кредитните агенции често ги цитират като
проблеми със стабилността понякога на финансите в социалната система от гледна точка на демографската криза и проблеми с финансите на държавните предприятия, но освен това сигнализира, че и по принцип имаме високи нива на политически риск, който именно от тази гледна точка ни вдигнаха сега перспективата, защото е надеждата на кредитните агенции, това е тяхната оценка, че ако влезе в еврозоната, това ниво на политически риск вече няма да е толкова сериозно. Защото не сме направили нито една реформа като хората ме. Ние имаме ли реформа в съдебната система? Категорично не. В административната система? Категорично не. Ние не сме направили нито една реформа. И трябва да се подчертая още нещо. Кредитните агенции много добре наблюдават ситуацията в страната. Ниво на корупция, нали, не искам да говоря за съдебната система, но има нещо много важно. Самата политическа система е нестабилна. Вие разбирате ли, че демократичната част на българското общество всъщност не участва в неговото управление? Голяма част от хората не могат да се възползват дори и от крехкото повишение на икономиката, на всички тия добри показатели, за които говори господин Борисов, по простата причина, че те нямат досег. Ако разделиме, понеже трябва да направим връзка с доходите, ако разделиме доходите на 10 децила по ниво на доходи в България, ще видите, че първите 6 децила, т.е. една десета от всичките тези, от цялото наше общество, 6 децила въобще не само не си повишават доходите, а ги намаляват. Повишават се разходите, но доходите не растат със същата скорост. Само последните 2-3 децила, където нали, евентуално най-богатите хора, те там имат нещо. Това е първо. Второ, в кои са тези хора? Това са първо, в първите 5 децила преобладават в семействата доходите от пенсионерите. А пенсиите от 2009 година до сега не са обновявани. Нали? Има там всека година някакво дребно индексиране, но да се преработат пенсиите на нов среден осигурителен доход, защото той расте, това правителството не прави. И затова пенсиите са на това ниско ниво. И затова пенсията, средната пенсия 386 лева е много близко до прага на бедност. Добре, а част от тези показатели, просто онези, за които и вие, господин Вълджев, говорихте преди малко, биха ли могли да се променят, ако въпросните бюджетни излишъци, които са ни толкова в полезрението напоследък, се ползват малко повече като икономически и социален инструмент, отколкото като политически? Вие виждате, че извинявай, само едно изречение. Виждате, че бюджетният излишък се използва за един вид подкуп. Тоест, първо тези, които са през средата на годината, не са истински бюджетни излишъци, защото те се променят към края на годината. Това е първо. Второ, парите се харчат нерационално. Ние не ги влагаме в нещо, което ще даде реален резултат, т.е. ще даде една по-добра капиталова осигуреност за производство на стоки с висока добавена стойност. И това личи по нашия износ. Ние изнасяме суровини, материали и резервни части. Това правим. Това правим. Всичко, да. Търпелив е господин Вълджев. Да, това за капиталовите излишъци, за бюджетните излишъци, начинът по който се харчат, наистина, това е тема, за която говорим вече няколко години. Всяка година, в края на всяка година се случва едно и също нещо. Никога няма ясен план. То се знае всяка година, че ще има някакъв излишък, никога няма ясен план какво ще се случи до последния момент. И накрая в рамките на 2 седмици, на база това, кое така ще спечели най-високи краткосрочни политически дивиденти, се решава тези милиарди да идат за еди. Какво си без въобще да има някакъв по-дългосрочен план? Проблемът е, че тези излишъци, ако се бяха планирали внимателно как да се използват, можеха да се използват за най-различни неща. Можеха да се използват да се съкратят данъци дори. Можеха за всякакви
ако щете, за по-големи инвестиции. Нали, вече е въпрос на дебат. Големият проблем е, че дори не е имало, това не е повдигнано от като тема, нито дори по сериозен начин от опозицията, да, в парламента. Прав си. Никой не е повдигнал като тема, дайте тези излишъци, понеже виждаме, че дългосрочно в продължение на години ги имаме, да планираме как ще ги използваме, да има ясен план къде да отиват тези пари. Дори, нали, света върви към рецесия. Дори да ги трупаме като резерв. Да, това също буфер, е много добра опция. Да, като буфер, пак е по-добре, отколкото така да ги разхищаваме. Със сигурност. Разбираш ли? Защото ние сме малка икономика, отворена. Ние зависим от кого? От Германия и от Италия. Германия вече е в рецесия. Италия е в много тежко състояние. Mm-hmm. Те са нашите основни партньори в Европейския съюз. Кой е извън? Това е Китай и Русия. Китай има верност, има ръстове около 7, но той върви надолу. Това, което прави Америка с митата, с излизане от всички търговски договори, това тласка целия свят към рецесия. Еми, не трябва ли поне някакъв буфер да имаме, бе, хора? Със сигурност трябва да имаме буфер и факта, че ние на практика ние не сме изградили. Ние това да правим. Айде да не ги влагаме в инвестиции. Да ги направим на буфер, защото сме пред рецесия. Нека се пак господин Вълчев да добави. Аз съм напълно съгласен с това. Трябва да имаме буфер, защото наистина рецесията, когато за нас е вече на хоризонта, конкретно в Европа, вече се вижда, че Германия, както госпожа Зайкова каза, върви в тази посока. Италия на практика си е на ръба от повече от една година. Ако имаме фискални буфери, по-сериозни, със сигурност, то всъщност тази година най-вероятно ще ни е последната възможност да сложим някакъв минимален допълнителен фискален буфер, освен тези, които имаме в момента, защото те на практика не са пипани от първото правителство на премиера Борисов. Мисля, че на практика не сме добавили никакви значителни суми към фискалните буфери, които имаме, което е проблем, защото на практика от последната рецесия насам ние не сме се подготвили за следващата. А като говорим за рецесия, колко благоразумни ще се окажат тези 10% сега, които ще ни се добавят през 2020-та? Това за доходите, което обеща господин Борисов. Аз първо бих искал да отбележа, че значи това е доста... Господин Борисов много обича да казва, аз до година ще дигна доходите с еди колко си, но първо той не може да дигне, просто така да си реши да дигне всички доходи с 10%. Икономиката, уви, не работи толкова лесно. Ако работеше толкова лесно, нямаше да има нужда от моята професия със сигурност, ако можеш просто премиера каже, до година доходите се дигат с 10%. Той може. Той може работа да реши да дигне конкретно номиналните доходи в бюджетния сектор с 10%. Това може да направи, но извън бюджетния сектор, т.е. в частния сектор, премиерът, правителството може да се опита да стимулира повишаване на доходите, но не може просто така да реши те магически да се вдигнат. А как ще се повишат доходите в частния сектор? Помисли, българските бизнесмени плащат най-скъпия ток, тези, които са на борсата. Най-скъпия ток в Европа. Може ли? И то заради спекулации. Разбираш ли? Не защото толкова у нас е скъп електроенергия, а защото се правят спекулации и защото се облагодетелстват едни, айде да не споменавам имена, за сметка на други. Как този човек ще повиши заплати, като той не може да си плати енергията? Като той не може да си купи нови машини, защото и дори да има, нали, външен инвеститор, то външен инвеститор му дава кредит, а не му дава пари за капитал. Ето това е. Трябва да отиваме към приключване, казват колегите. Вица, ще го чуем ли? Кратък ли е? Моля? Вица, дали ще успеем да го чуем? Казахте, че имате някакъв вица. Да, искам да кажа под повод на 10%, че отишъл един на сватба и там един обещал едно, друг друго, той вика, сега ли се дава? Не, викам, после. Тогава обещавам кола, волови и така нататък. Ето така, това е обещанието. Абсолютно, да. Много ви благодаря. Мика Зайкова и Георги Вълчев в студиото на Европа сутрин.